Здравейте! Днес ще ви покажа какво си купих от мола. Не само за училище, но и за мен. Не, че сега почвам от училище, но просто реших да си купя някои работи, защото губя такива. Но не се сърни губя, сам да ви предупредя. Първото нещо, което си купих ето този супер як десер, който много ми харесва. Но не знам на вас дали ви харесва. Но на мен много. И направо ми взе очите. Ето как е отвътре. Черно. Така. Това беше първото нещо. Второто е този супер як крем на Нивея. Много ми харесва. Мирише супер яко и ми е за ръцете. Ще го нося навсякъде с мен, защото е прекрасно и сега в нашето време е доста студено и ръцете ми, как да го кажа, се напъват, така да кажа. Това много ми харесва. Така. Третото, което купих, са тези сладички. Кохаят страхотно. И 72 налагат ми се. Налагат ми се тези сладички. Страхотно миришат. Използвах 2-3 в колата заради обувките си. Много мразя да са ми мръсни обувките. Много мразя да са ми мръсни обувките. Жалост. Да. Скъскат мъжите в следите момент. Може да взе клечки за лъща. Абе толкова взе клечки. Така. Много мразя да се, както казах, много мразя да са ми мръсни обувките и използвах при колата. Мразя да са ми мръсни обувките. Също така, в което се заблях в мола, беше това много сладко тефтерче. Вътре ми беше много сладко, е така, като iPhone. Ето вижте отзад, вижте отпред. Харесва ми. Взех първо да го подаря, защото беше прекалено детско и съжалявах, че ми го купиха. Но просто взе да ми харесвам. Купих също така Tell Baby, той е за лев 67. Много ми харесва. Той е с with almond. Ето това. И също така на Tell Baby. Първо беше за подарък, но ми миришеше адски яко и купих си го.
Така, мисля, че започваме само с работите за училище. Химикал на I'm Love София. Даниел, иш мама. Кой ще Ice cream. Махай го. Никой няма да е. Да, ще носиш къс, Даниел. Ма няма, не сме се разбрали. И ето тези два молива. Чакай, още един. Да, един същи и един различен. Пета дат на Купи си маркер. Да подчертавам заглавията. Купи си острилка. Река Хаджийска преляй затвори пътни участъци. Вятърът свали ламаринени покриви на една от най-оживените спирки в квартал Меден рудник, които едва ме премазаха чакащи хора. Ножичка. Сигнала за паднали дървета са получени в дежурната зала на общината. Тежки клони заклещиха коли в квартал Възраждане. В няколко области и квартали няма електрозахранване. Ножичка там много ме изкефи. Гражданска защита не успяват да се озоват навсякъде. После се взимаш. Служителите на всички почистващи фирми. Гражданите са Ето виж колко е сладко. Не е сладко, но се взех да изтръгвам от моливите. Също, което купих гланц, този невероятен гланц. Той е розов. През последното денонощие са подадени стотици сигнали за разрушени покриви, Розов е. и прекъснато електрозахранване. Не съм го използвала още, но ще го използвам. Областната управа свика кризисен щаб и Купих си също така още химикали. приправянето на диги и пълненето на чували. Очаква се на място да пристигне Един жълт. Станислав Дончев и министърът на отбраната Николай Ненчев. Има десетки сигнали за активизирани свлачища и Пачката и това се че е жълт. Арда се е покачила на места с около 3 метра. Още един молив. Хората подозират, че причина за критичното състояние е спуснат язовир. Локомотивът и двата вагона на пътническия 3 химикала. реагираха на гара Стряма. В композицията са били 15 пътници. Както те, така и персоналът на влака са невредими. Влакът от София за Града навлиза Перкел. след 9 часа. Тогава локомотивът и два от вагоните излизат от релсите. В И композицията са пътували 15 човека. общо взето е това. Сведени с помощта на служителите на БДЖ. За тях е осигурен превоз с автобус. Според транспортния министър Ивайло Московски, причина за инцидента е проблем с стрелката, която движи релсите. Проверява се дали причината е техническа или човешка грешка. Дерайлирането е станало по причина на несработена стрелка. По техническо обяснение, сега ще Взето това беше. на човешка грешка или Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, палец нагоре. Ако не е надолу, коментирайте. Това ми е първият клип. И чао!